Здравейте хора, тук що бяхме навън, скупихме бустери. Извинявам се предварително за звуците извън кадър, защото сме навън и няма как да... няма такива звуци, минават коли. Седнахме на една беседка, но няма значение, това е вторият ми член. Той също ще отвори бустер, днес си ги купихме и двамата. И да, нека да започваме. Той ще го помоля да ми държи камерата, за да снима. Добре, да мога да отварям бустера. Number 74, Master of Blade. Извинявам се за лошото качество на камерата. Number 54, Lionheart. Ghost Spectre, найс, на него му трябва. Ще му го менгам. Бужингията, вече имам 5 бужингията в тестето. Не в тестето. Vampire Soccer, вече имам 3 вампира. Още един Vampire Soccer. Ратма. Този... Chaos Number XYZ. Доста трудно се призовава, но е доста силен. Добре, страхотни карти. Сега той ще отвори пакетчето си. Тин Арчдук. Комикс Hero King Arthur. Найс! Shapester. Това май го бях гледал в един дуел. Maleki Wars Knife. Mystic Quater Dragon. Mystic Quater Dragon. Ghost Spectre. Бужингията! И номер 63. И да, това бяха картите. Благодаря ви за гледането. Можете да се абонирате за нашия канал. Да видите първия ни клип. Долу ще има линк. Благодаря ви и до скоро!